Здравейте хора, аз съм Атанас и всъщност вие сами виждате какво ще правим днес. Ще вдигам Драко на 10-ти тир. Добре. Сега ще играя с ботове. Ето тук на дуелс, например, ще цъка. Добре, айде, поне ще пробвам. Така, на втори пауър ми е Драко, както видяхте, но ще постарая. Той е танк, има много кръв, доста демидж. Няма да е трудно според мен, затова ще го направя. Мале, забравих да изключвам музиката. Нищо, сега ще го направя след играта, за да ме чувате добре. Мале, мале. Ела близко, ма. Шпакабра жалка. Ела тука. Убиха ми. Така. Мяу. Айди. Смърт, сигурно. Окей, айди. Защо не? Добре. Шата на бутам. Така, понякога се нерва. Не за нищо, кит. Затова, от нищото. Мале. Мяу. Ти, мекотело такова. Добре. Айде, оставаме един на един. Тъй, хоп. Айде, готов е. Пребих го. И също направих първите 10 купи. Yes. Но тук дава твърде малко. Влязах само за жетона, който ще анбоксвам някой ден. Пак на видео. Окей, сега може да вляза тук да видим. Драко с супера може да е полезен там. Не. Мале, пак забравих да изключа песента, съжалявам. Чувате ме доста зле, може би. Добре, аз просто ще изключа видеото. Ще ви покажа после как стигам до... Здравейте пак. Ето тук свърших всичко, вече, нали, ми е 5 тир и реших пак да включа камерата. Добре, айде да продължим. Така. Хора, между другото, извинете, че гласът ми е малко тих. Аз преди малко се събудих, поиграх малко кликър на Roblox и тъй. Между другото, който не знае, Драко е като Пайпер. Колкото от по-далече ударя, толкова повече демидж има. Дзъм. Но мисля, че това са само плюсове. Защото трябва да държим малко дистанция, например, от Едгари. Защото те ще ме лантапнат. Ауч! Хора, още едно топ 1. Още един топ 1. Разбрахте ме. Добре, хайде аз продължавам. И лека по лека ще го направим. Така. Хора, между другото забелязах, че събрахте много гледания на видеото, където ми се падна скин на Мортис. Благодаря за това.
И също забелязах, че събирате повече гледания на шортове. Малей, къде е? Менди, Скенди. Ох, малей. Поне отбора оцеля. Айди. Та е готова. Аз също бия по тази чупакабра. Казах, че бия по чупакабрата. Чупакабрата измря. Така. Така. Нямам идеи. Просто... Микото. Тоест те са... Без да исках си натиснах супера, макарайте. Хора, пишете в коментарите, гледали ли сте видеото? Ако успя да включа коментарите, гледахте ли видеото, където играх на Соник? Аз като цяло го изгледах няколко пъти, страшно много се трудих, за да го монтирам. И най-сетне го направих. Но има едно но. Не мога да му включа коментарите, колкото и да се опитвам. Не знам защо. Бери не е готин герой, ако ме питате всъщност. Но кой знае, този човек може да играе доста добре с Бери. Така. О, мале, благодаря ти. Просто друго не мога да кажа. Благодаря. Да. Ай! Мама! Ох, чакайте. Че малко се оплаших и си пуснах дракона. Сега да срещу шелката с дракона. Добре. Трансформирах се пак в човекоподобен. Хора, също, ако успя да включа пак коментарите, пишете. Дали да снимам за Кленси. Да събирам и да снимам за Кленси. Как ви е идеята? Да, последната игра. Да. Добре, взимам по-ниски купички. Като Чък. И... Той къде е? Къде е това хипопотамче? Ето го. Добре, се надявам, че ще спечеля, защото съм на по-ниски купи с тези герои. Добре. Сега го правя възможно най-бързо и... Не, няма да умра, още първи раунд за Драко. Ох, малей. Това болеше. Може би. Готово. Той е отрепан. Така. Има още. Ай. Добре. Пускам. Идвай тук, ще те танкувам. Ще те убия. Айди. Ще те пребия. Ще те оманджурия. Добре, и остана най-опасния от всички. Шели. Айди. Изхъби супра. Бам. Уби. Yes! Ох, не успя да ме добие с супра. И това значи ли, че ми остава една купа до 10 тир на Драко. Почваме. Най-сетне ще го направим. Вя. Добре. Сега трябва да дам всичко от себе си. Ела,
Ела чупакабра. Хоп. Ти. Дай да те ударя. Мога да те финчирам. Така, трябва ми кръв, повечко. Така, иди, готово. Смъртта ти е осигурена. Тъй! Не, как? Ох, добре, поне Чък нека ми помогне. Дън, бам. Не искам да загубя последната игра. Хайди! Бам. Идвай. Ела тука. Ела, искам да те бия. Искам. Хоп. Yes! Първото убийство е готово. А това ще е по-сложно вече. Но ако се сближа... Мисля, че не толкова. Не толкова е. О, мале. Добре, де. Пак е last game, затова почваме. Мале. Не. Тъй. Така. Сейчас ще имам проблеми с тази роза, може би. Ай! Стига! Просто се дай! Тъй. Видяхте ли? Думите ми работят. Добре. Отивам натам. Айди, лети нататък! Помощ, умирам. Така. Сериозно ли? Окей, както кажеш. Дзън. Хоп, тук. Дзън. Айди, убих и нея. Остана Байрона. Така. Това, което ми трябва е да сложа това там. Това там. Той да го убия. Айди. Готово. Дори плана не стана, ама го убих. И да. 10 тир. Супер. Имам проблеми с края на видеото, затова пак го записвам отделно. Какво исках да кажа? Чао, дано видеото ви е харесало и до нови срещи. Забравих. Слагайте лайкове, абонирайте се, пишете коментари и чао. Не, няма да ви пляскам. Просто чао.